Здравейте, приятели! Днес в това видео ще ви покажа как да се направите логото на Португалия по футбол. Но ще има две части, приятели, съжалявам. Просто в едната ще се го чертая и ще го минах тънкописите и такива, докато във втората ще го цвета. Съжалявам, просто няма най-важния мой червения, който ми трябва ям. Така че, да, само това ще бъде. И имам две нови новини, които са много хубави, че вече имаме общност. Тук, приятели, ще видите какво значи общност. Общност е мястото, общност отгоре и то зависи на какъв език се всъщност. Но разгледайте ги, ще видите все едно, че се пише общност. И така, и като пише общност, там трябва да отидете и там има всякакви постове, 3 са още, имам постове и където пишете, където може да пишете коментари, може вече да се изподелите някакви неща с мен, което е много хубаво, така че може направо още сега да отидете и да видите за какво става въпрос всъщност. И така, да. Иначе има още една новина, която още няма да ви казвам точно как е, защото тя се проведе на 50-60 абоната, ще ви я кажа. Иначе се проведе, не проведе, ще напиша да кача, ще обявя, например, да кажем, ще обявя на 50-60 абоната, но ще се направи на 100 абоната, така че нека да направим 50-60 абоната и тогава. И, приятели, както ви казах, искам до края на годината да стигнем 20 абоната, което остава много малко до края на годината, на края на 2022. И вече имаме 19 абоната. Един абонат ни дели от 20 абоната нашата цел. Така че, нека да видим. Ето, приятели, как изглежда. Сега, вижте. Ето това е логото, да, сигурно знаете. И ще направим и подписа на Кристиано Роналдо. Да, но винаги започваме ето от тази част. Поне аз започвам от ето тази част. И, приятели, само да ви кажа, ако искате на още отбори, например, аз съм правил на Реал Мадрид, но не съм го качвал. Ето, правил съм на Германия, но не съм качвал. Ето. Така че, само кажете и го правя. Така, нека да започваме и с първата самата част. Вие само гледайте как се прави и може да всъщност и да сте го правите в момента и с мен, но ваше си решение. Правим на ето такава линия. На обикновена линия. Съжалявам, приятели. Не. Извинете. Сега ще се бъде. Извинете, приятели, просто си загубих и тънкописеца, но поне него го намерих. Аз се оказа, че съм го прибрал. Така че, още нищо не съм продължил да правя. Сега, поне че друга меморията нещо не иска да работи много. Той няма и пълнител, поне че не иска да работи. Си остре само другия. Така, супер. Ето. Сега. Окей, нека да започваме, да продължаваме. Така. Бях ви казал, че почваме ето от горната част. Да го направим така, ето. Правим ето тази тук чертичка, както може да видите. Направили сме вече. Още малко ще увелича. После, на мен по-удобно ми да завърта листа към мен, ето така. И да направя една чертичка на там. Сега колко дълга вие си преценявате, ще правим горната част
от тази горна част и вие си преценете колко искате да ви е дълга линията. Аз искам да ни толкова и правим още една линийка, за да стане ето така. Но трябва да са равни, затова правим както трябва да са равни. И сега правим една такава линийка надолу, на стата. И тук още една. И се получава вече горната част почти. Но преди да продължим надолу, слагаме една линийка тук. Една линийка, доколкото искате да ви е дълго, ето тук. Ето тази тук отгоре. И отново слагаме линийка и отново пишем линийка надолу. И това се получава. И сега, приятели, ще върна. Ето ни, съжалявам, вече ми звънат два братовчет ми един пренакрая. Ето, приятели, ето, сложих по още една чертичка, откъдето си искате, отвътре, отвън, все едно е. Сега, както сте направили тези чертички, да, това е по-хубаво, слагаме една ето тук от през средата. До някъде до тук. И сега слагаме още една. Пак някъде такова разстояние. И сега слагаме по още една. Ето така. Няма проблем. Няма нужда да колко е голяма. Ето толкова трябва да е достатъчно. Слагаме по една такава линийка. Ето така. На това ви трябва гума, да не объркате нещо като мен. Ето така. И се получава вече ето това. Вече направихме ето тази горна част, продължаваме на тук. Сега правим на такава линийка. Ето така. Продължаваме с тази линийка да влачиме надолу с тази. И правим същото, обаче от другата страна. И другата линийка. И ето. Само, че това трябва малко по-дълго. Колкото това горе-долу. Така че, ние къде слагаме и другите. Ето, слагаме тази тук. Дърпаме я горе-долу, да се опитаме. Ето тук долу, до най-долу, където е самата това тук. Дърпаме така правиме до тук някъде. Ето така. И слагаме една линийка. Ето така. И се получава това. После слагаме още една линийка покрай отвън, отпред, откъдето си пучката. Аз ще сложа отвън. Аз знам, че вие ще направите по-добре, защото сега съм най-старателни за жалост. Ето така се получава. Погледнете тук, така. За жалост. Да, тази линийка обаче е малко. Ето тази страна правим най-много грешки. Извинявайте се беше. Ето това го стрих. Ето трябва да направим тази линийка. Ето така. Ако сме така, я вдигаме до тук вече. Ето така. Дърпаме надолу и пак надолу. Настане както си е тук. Дърпаме надолу и пак дърпаме надолу. Това ще получи по-добре. Не мога сега да да, и така става. Слагаме ето тази линийка, ето така. Дърпаме отново надолу, пак до тази линийка. После пак нагоре, до тук въртим и слагаме това. И вече, както може да видите, сме почти завършили самата рисунка. После минаваме с тънкописец.
И накрая във втория епизод ще сложим подпис на Кристиано Роналдо. И сега слагаме една такава линейка. Някъде до тук. Ето така минаваме до тук и въртим. Както ето тук. Слагаме една линейка и я въртим. И получаваме ето това. Сега я повтаряме. Отдолу. Аз е така тук престроявам се едно. И я включвам другото в ето. И това в обърнатото и се получава ето това. Малко ще... Вече сложихме това го направихме. Ето сега това слагаме скоро и ето това. Така че, нека първо да сложим това отдолу. Първо пред тук правиме малкото нещо, да идне. Аз искам да го направя, да примерно толкова. Ето, готово. И сега линията тази тук, трябва да е колкото тук. Това да значи, че правиме ето така до тук. И това го правиме до тук. И се получава. Слагаме една такова линейка и още една такава линейка. И тази линейка я съединяваме към другата. Ако едната е по-голяма, не се притеснявайте, просто пълнете така. И се получава това. Вече, преди обаче да сложим това, слагаме FPF. Като не знам точно какво означава. Ако иска, ето, FPF. И сега отново слагаме една мини чертичка, като от тук отгоре. И отново още една там. Слагаме една така, още една така, една така. И също като ето тук тези чертички. Ето и обърнатото е. Не, това не е обърнатото е, няма. Но наистина от тази страна пара повече много грешки. Имам чувството. Ето така и обърнатото е. Ето и се получава това, спокойно не съм забравил. Сега отвън или отвътре. Ще го направя този път отвътре. Слагаме отново да повторим линиите. Да са две с едно, кажем. Така на такъв начин. И се получава това. Вече слагаме петте формички, докато сега ги слагаме, ето, тъй ги прерисуваме. Така, ето, приятели, както може да видите вече, и слагаме точките, петте точки, всяко. Така, тези точки не са от най-добре направените, но ето флора, ето, приятели, най-накрая и резултата как се получава. Надявам се, че ви харесва за сега. Сега вече слагаме и стъпкописец. И аз, приятели, ще се върна, когато съм готов с резултата. Хайде. Приятели, ето минате стъпкописец и следващия епизод ще продължим. И, приятели, ви може да се абонирате, да стигнем 20 абоната, на 50-60 абоната ще да обявя другото нещо. И така, приятели, тук ще видите какво значи общност. Там, където пускам постове, може да коментирате. Ето тук ще го видите. Така че да, това си е. Така че да, знаете. Благодаря. Мен чао и до нови срещи. Чао, приятели. Чао.
Извинете, приятели, забравих ето това да го мина стънкописец, но ето вече е готово всичко. Минуто стънкописец. Благодаря.